И ето по този начин застават предни апарати от F-серия M-Performance на шенкел от BMW 92. Пасват перфектно на захватите на самия шенкел, няма нужда от преправане. Единственото, което трябва да отрежете е щита, който пази диска. Защо се прави този апгрейд? Първо, апаратът е по-голям, има доста повече тиражна сила, 4 буталаса вместо едно, както е заводският. На второ място дисковете. Дисковете са една малка идея по-голями, но вече са доста по-развити. Това е шапката, е отделна от диска. Позволява да има доста по-голямо охлаждане в сравнение с заводския диск. Защото заводския диск е едно цяло. Шапката си върви към диска. Тук шапката е отделна.